Жени с въдица в ръка. Това е една от интересните теми в нашата поредица, защото риболовът все още е тема табу за мъже, но напоследък все повече жени участват в този спорт и то много успешно. Как се проявяват жените в риболова, ще ви разкажем по-подробно днес. Имат ли място жените в риболова? Ще започна така. Жените отдавна са разбили стереотипите за футбола като мъжки спорт. Сложиха си боксови ръкавици и карате кимоно, влязаха в спортни коли, но все пак има спортове, в които рядко може да ги видим. Наистина риболов е един от тях. За жените да не ходят на риболов, вероятно допринася тяхното традиционно мислене, че по време на уикенда те трябва да са вкъщи, да се занимават с децата, с почистване, с готвене, с домакински задължения, вместо да предпочитат да имат заслужената релаксация след напрегната работна седмица, например. А риболовът е един от тези релакси, които предлагат наслада от природата и забравяне на ежедневните грижи. Фактически, истинската същност на риболова не е в самия риболов само, а това е предизвикателство, страст и удоволствие. Ясно. А за жените, които искат да започнат, или за начинаещите въдичарки, какво е необходимо? За жените, които искат да започнат риболов, освен въдица, трябва да бъде опознаване на терена, къде точно ще се ловува, трябва да знаят какви примамки трябват за рибите, да имат необходимия набор от принадлежности, екипировка съответно. Или, както казват мъжете въдичари, не въдицата да лови рибата, а човека. Като начало, начинаещите жени въдичарки, съветът е да стартират на езеро, защото там водата е спокойна и ще им бъде малко по-лесно. А когато придобият опит, тогава да се пробват на река. Жените също оценяват ползите от риболова, дори самите те го наричат най-евтиния и най-ефективен психиатър, защото гледайки плувката забравя за всичко. Това е и почивка на ума, но бихме посъветвали жените, начинаещи в риболова, да започнат през пролета и лятото, за да имат време да се адаптират и да усетят умаята на природата. Всяка от жените, станала страстна рибарка, споделя, че риболовът не е само мъжка работа. Освен това има и още едно откритие, когато жената може да бъде със семейството си, дори с домашния любимец на открито. Това не може да замени нищо от преживяванията във фитнеса или козметичното студио. За рибарите усещането е не само да се хване рибата и да се занесе от дома, но това е едно специфично чувство само по себе си. Има и друго предимство. Малко на шега ще кажем, че когато жените ходят на риба заедно с мъжете си, ги няма въпросите къде беше, какво прави. Но въдичарките имат шанса да подобрят не само здравето си, но и отношенията с приятелите, семейството, колегите, защото след всеки риболовен ден те се завръщат по-облагородени, по-смели и щастливи от досега с природата. Супер! Много ти благодаря!